Развиват се добре нещата, не много бързо за съжаление, но с малки крачки посоката е ясна, тя е направо. Кампанията върви добре. Тук искам да използвам възможността да благодаря на всички дарители, които много от тях са дори непознати хора и наистина много сърдечно се включиха, приеха моята кауза. Искам да благодаря също на многото мои приятели, които наистина показаха в труден момент, че са такива, че вярват в мене. Също много, много сърдечна и огромна благодарност искам да изразя към моите работодатели и моите колеги, които наистина направиха възможно, повярваха в мене и направиха възможно това лечение, което до сега провеждаме. Искрена и сърдечна благодарност към вас. Дори новото, което мога да споделя с всички хора е, че вече от съвсем скоро съм отново част от екипа на NeoPearl и предстои след великденската ваканция да започна работа отново в фабриката, вече на друга позиция, която позволява състоянието ми, но това наистина е много важно за изобщо за самочувствието и за развитието ми. Наистина е нещо, което е много важно за мен и те го направиха възможно. Искрено вярвам, че ще успявам да съчетавам физическото си възстановяване с предстоящата работа, която е нова за мен и ще бъде много интересна. Естествено, в началото няма да бъде много лесно, но ще бъде много интересна със сигурност. Вярвам, че ще успявам да ги съчетавам. Колко средства са необходими, мога да кажа в момента колко средства има събрани след известни разходи, които направихме и които са отчетени, всеки един от тия разходи са отчетени пред всички дарители. В момента има събрани около 18 000 лева, има налични събрани около 18 000 лева в дарителската сметка. Колко за напред са необходими, не знам, понеже идеята на кампанията беше да съберем средства за локомат, който ще помогне моето възстановяване. От центъра, където се намира локомата, препоръчаха първо няколко посещения в Павел Баня, който е такъв балнеокурорт с радиоактивна вода, която стимулира проводимостта на нервите и изобщо е добре за оздравяването на периферната нервна система. Така че също така използвам възможността да кажа, преди два дни се върнах от Павел Баня и там се случиха, бях две седмици там се случиха добри неща. Има известни подобрения, успявам вече да стоя в басейна прав, след като ми заключат краката, успявам аз да си ги запазя заключени и за няколко секунди успявам да си пусна ръцете да стоя без ръце. Това е добре, нали, за равновесието. Колко още посещения ще направим в Павел Баня преди локомата, още не знам. Всичко е съгласувано с лекари, физиотерапевти, които следят моето състояние. Предполагам още един или два пъти посещения в Павел Баня преди локомата. В тая връзка, нали, както вече казах, едно лечение на локомата е около 20 000 лева, но колко посещения ми предстоят в Павел Баня не мога да кажа, така че имам нужда още от помощ. Случват се нещата, бавно, но се случват. Искам да пожелая на всички приятели, дарители, колеги, весели, хубави и светли празници, да бъдат здрави и да си пазят здравето, защото лошите неща стават много бързо, пък много бавно се поправят, ако изобщо е възможно. Искам да благодаря на всички хора, които са с мен. И огромни благодарности на семейството ми също. Център за гуми Златодара ви предлага за летния сезон гуми и джанти нови и втора употреба, както и велосипеди нови и втора употреба. Оферта на месеца – джипови гуми втора употреба от 25 до 35 лева. Център за гуми Златодара разполага с квалифицирани кадри, което осигурява перфектен монтаж на гумите на вашия автомобил. Улица Отец Паиси, зад втора градска поликлиника.